които и да бъдат помогнати от нови. Спешно се ремонтират покривите на няколко обществени и фирмени сгради. Напомням обаче, че метеоролозите отново предупреждават за силен вятър утре, който на места ще бъде съчетан и с гръмотевици. Повече за времето обаче в прогнозата след малко. Преди минути научихме, че двама мъже са загинали, а две жени са много тежко ранени при стрелба в столичния квартал Гара Искър. По предварителна информация Кай Крес, българският здрав гранитогрес. Предай нататък, събота, 20 часа. Ако харесвате мъжете изкусителни, целувките горещи, емоциите истински и историите завладяващи, запазете вечерите си за нас. Времето лети, ще има в Радио 33 и малки тайни. Който не е изригвал на земята от милиони или милиарди години. Това означава, че Йо би могла да даде на учените представа за миналото на планетата ни и процесите, създали земната кора. Силите, захранващи чуждоземните свръхвулкани, съвпадат в много аспекти с тези на нашата планета. Но познанието, че подземните процеси са универсални, не улеснява прогнозирането им на Земята. Има надежда, че един ден ще постигнем успех в прогнозите, защото пред учените се разкрива уникална картина на случващото се дълбоко под краката ни. Жертвите на земетресения през изминалия век наброяват почти 2 милиона. Звучи невероятно, защото Земята под нас изглежда много твърда. Но се оказва, че това е част от проблема. планетата ни е много статична и повърхността й е устойчива на промени. Измененията в нея често настъпват много бурно. Едно силно земетресение, при което две плочи се изместват една спрямо друга, може да засегне стотици или хиляди километри. Земетресенията са толкова опасни, защото за разлика от ураганите и торнадата, те не оповестяват пристигането си. Настъпват без предупреждение. Няма как да разберем, че предстои трус. Защо се прогнозират толкова трудно? Това е машината ми за трусове, с която ще демонстрирам защо е толкова трудно да се... Искането за определенето на тези временни цени, което е много интересно като мотив в решението и следва да му се обърне внимание. И на следващо място това, че процедурно не е мотивирано решението на регулатора. Тук само трябва да обърна внимание, че не е отменено цялото решение на регулатора, са отменени само 3 точки, т.е. очакваме следващи решения, които съответно или ще отменят, или ще потвърждават. Време много време. Аз мога да те отведа от дома на Мика. Зарежи ги на жалката им съдна, остави ги да се оправят сами. Губиш ти времето. Ще върнем короната на жар птица и планетата ще възкръсне от пепелта. О, удивително е как правиш живота си много по-сложен.